гледам? Кой да гледам най-генерално? Напред камерите, напред. Може. Готови ли сме? Да. Еми, добре дошли на българска земя след дълъг полет. Сигурно не е време за някакви дълги оценки да правим, но все пак първите оценки след поредната година, в която се спасяваме да останем. Ами вие тук що го казахте, спасяваме се да останем. Мисля, че това да играем между най-добрите е доста важно. Независимо в момента, че сме едни от последните. Отборът ни е прекалено млад, трупаме опит и всичките тези мачове доказват, че все още ни липсва опит. Нормално е, момичета са понад 20-22 години, някои от тях не са играли на такова високо ниво. Мисля, че всеки изминал матч имахме и спадове, имахме и добри моменти, но за нас беше много важно, че останахме в лигата. Малко не би ли обесърчава това, че втора или трета година поредна, наистина се радваме на това, че оставаме просто в лигата. Имаме ли някакво развитие според вас? Ами да ви кажа, отборът от миналата година е тотално различен. С новите млади попълнения, да, радваме се, че оставаме в лигата, защото това са 12 отбора в цял свят, които се борят да играят. И не мисля, че се обесърчаваме с това, че това ни радва, защото това е малка крачка напред за отбора. И всяка малка крачка ни води за по-добри резултати в бъдеще. Влизате вече в част новите, вече за предстоят им квалификации, предстои европейско на представление. Разбира се, трупаме опит за всеки изминал матч. Сега имаме доста време за подготовка за европейското. Европейското е много важно, защото групата ни е не много силна, така да кажем, няма не силни групи, но е преодолима и се надяваме на доста по-добри резултати вече там в средата, края на лятото, където ще имаме повече опит, повече тренировки, повече сработване и да, така, мисля, че се справяме добре. Какво най-много трябва да добавиме, за да дръпнем напред, да направим крачката, която се чакаме? Според вас, разбира се. Според мен трябва да сме малко по-константни, защото ние, както всички видяха, почваме ударно, взимаме първия ген и после нещо се случва в системата. И мисля, че със сигурност трябва да сме малко по-константни в играта си, за да можем да затворим мача в наша полза. Успех! И аз благодаря.